Добре дошли в Vet Diary, където прегледите са лесни, а грижата за домашните любимци остава в правилната посока. Когато отворите Vet Diary за първи път, ще бъдете подканени да създадете клиника. Името на клиниката е просто вашият уникален идентификатор. Тук ще държите всички собственици и техните животни заедно. След това добавете код на клиниката и главен код. Кодът на клиниката ви дава достъп до клиниката след отваряне на приложението. Главният код е вашият защитен ключ. Ще ви трябва, ако някога решите да промените кода на клиниката от настройки. Така можете да споделите кода на клиниката с персонала, без да се тревожите, че някой може да го промени по-късно. След като зададете кодовете, моля прегледайте и приемете нашите общи условия, за да продължите. Докоснете линка, за да ги прочетете. Потвърдете, че сте съгласни и докоснете "Създай клиника". Добре дошли! Вашата клиника е готова. За сега е празна. Все още няма добавени собственици и няма любимци. За да добавите първия собственик, докоснете "Добави собственик" в долната част на екрана. Попълнете данните за собственика – име, телефон, имейл и адрес. Само име е задължително. Всичко останало е по желание, но помага да го намирате по-бързо по-късно. На същия екран можете да добавите любимци към този собственик. Просто докоснете "Добави животно". В диалога за любимеца въведете информацията за него. Име и вид са задължителни. Можете да добавите и порода, тегло, състояние, дата на раждане, микрочип и още толкова детайли, колкото искате. Когато сте готови, докоснете "Запази". Собственикът и любимецът ще бъдат записани и ще се върнете към началния екран. От началния екран докоснете "Собственик", за да прегледате, редактирате или добавите още детайли. Можете да добавите "Преглед за любимец". Можете да добавите "Ваксина". Можете да добавите "Напомняне". Можете да прикачите файл, свързан с любимеца. Ако имате напомняне за днес, ще видите червена точка върху иконата на звънчето в горната лента. Можете да изберете и друга дата, за да проверите напомненията за този ден. До камбанката за напомнения е иконата "Настройки". Докоснете я, за да отворите "Настройки". Там ще видите името на клиниката и превключвател за автоматичен вход. Когато автоматичен вход е включен, клиниката се зарежда при стартиране, без да се изисква код на клиниката. Помислете добре преди да го включите, особено на споделени устройства. От "Настройки" можете да промените и кода на клиниката. Това изисква вашия главен код. Запомнете го и не го споделяйте с никого. От "Настройки" можете да експортирате и импортирате бекап файлове. За експорт докоснете "Експорт", изберете къде да се запази файлът и сте готови. Vet Diary ще създаде бекап файл за вас. Импортът е също толкова лесен. Докоснете "Импорт", изберете бекап файла и данните ще се заредят за няколко секунди. Чудесно! Току-що импортирахме 300 собственици заедно с техните любимци. Нека видим как работи търсенето. Можете да търсите любимец или собственик чрез полето за търсене на началния екран. Имате и бързи филтри по тип животно. Можете да търсите по микрочип, или по телефон на собственика, или по имейл, или по адрес, или по име. Намирането на правилния запис е бързо, тъй като резултатите се показват докато пишете. Това е бърз достъп до вашите клиенти и повече време за любимците. Отворете който и да е запис по всяко време, за да добавяте, обновявате или преглеждате детайли. Довиждане и ви желаем приятни моменти с Vet Diary.